Да, окей. Шефа каза, съвета на седмицата тази седмица е да спрем да сме неебателни. Нека пробваме известно време да ни пука повече. Видяхме какво става, когато всеки прави каквото си иска. Повече венерически болести и татуировки на Шрек. Когато антиконформизма и пънк културата станат ежедневие и навлязат във всички слоеве на обществото, накрая просто получаваш шумни и невъзпитани лели, на които им се вижда цепката на газа. И това не е много Teen Spirit, Кърт Кобейн, Sex Pistols. Навсякъде около нас виждаме свободни граждани, които използват цялата си свобода да се изсекнат на тротуара. Трябва да спрем да възхваляваме неебателност към това къде живееш, как изглеждаш, кои са ти приятелите, с колко души си спал, колко си тъп. Да си безучастен не е смелост. Панкарите активно се борят срещу установения ред. Досадните старчоци носили панталони. Младите били различни, носили дънки. Сега отиваш на кръщене и всички са с разпарадяния анцук, защото не им дреме. За какво си дават зор? Казвам ви, спретнатите образовани хора са новите панкари. Още няколко години децата няма да знаят какво е това. Гребен. За сресване на коса. Може би пък бъдещите поколения да са точно в другата крайност. Да ходят изправени, изгладени и сресани. Защото баща им не си мие зъбите по 6 дена. Най-интересното е да гледаш как бизнесите и установения ред печелят от това. Тях наистина не ги бърка какво харесваш ти. Стига да имаш пари за него. Банката ще ти продаде карта, на която пише "Мразя банките". Nike ще ти ушият официален анцук за погребение. Те ще правят това, което на теб ти харесва, а ти ще харесваш това, което те ти повтарят. Затова е хубаво да ти пука, защото сам избираш какво ти харесва. Това каза шефа. Ти си знаеш иначе. Да.